Здравейте, колеги! Искам да покажа една машинка, която току-що събрах. Това е гриндер, лентов шлайф за метал. Нещо повече. Електродвигател 1,1 кВт. Прецизно регулиране на шкорката. Бърза смяна на шкорката. Може да поеме 150-200 мм. Разлика в дължината. В момента е с работна шкорка 2000 мм на 60 ширина. Работната маса се върти по тъгъл. Може към нея да се добавят всякакви приспособления. Главата с ролките също се накланя по тъгъл. Удобен за работа. Управлението на мотора е с честотен инвертор, който има плавен старт, плавен стоп и много прецизно регулиране на оборотите без никаква загуба на мощност. Сега ще демонстрирам как работи. Много тиха машинка. Това са максималните обороти. Ще демонстрираме с шина 10 мм дебела. Само трябва леко да регулираме шкорката. Току-що я сменихме. Да. Малко ми е тясно помещението и ми е трудно да се завърта по край гриндера. Ето как яде 10 мм железо. В момента е с 560 ръка. Уникална машинка. Искам да покажа, че на половината на оборотите мощността не се губи по никакъв начин. Натискам с всичка сила. Изключително прецизно регулиране на оборотите. И това е. Плавен стоп. Уникална машинка. Благодаря ви за гледането.